Добър вечер, уважаеми зрители! Втория филм от проекта ни за Ванга сме нарекли "Между два свята". И мисля, че това заглавие най-точно отразява особения статус, който Ванга е имала между нас. В уникален разговор с професор Шипковенски тя разказва за дарбата си, за гласа, който я напътства и за света на мъртвите, с които тя общува. А от най-близките до нея хора ще чуете как е живяла и от какво умряла, за да разберем по-ясно, че и най-големите дарби живеят в крехки човешки тела. Приятно гледане! Вие в коя година бяхте родена? Не помня аз годината. Датата на раждането? Не знам датата. Знам да съм 13 януари. 31 януари? Да. Това ще знаеш така. Това ще знаеш така. Далек ми гласа да носиш. На нея е бил целият живот труден. Викам, бе, любова ли Ванга, бе? Как стана? Ти си била на 14 години, кога е станало така, кога си станала? Как, викам, може да стане? Ще ти кажа, вече. И тръгнала за еди кой си село, с магарето да отива, при нея братовчет. Ветъра там я дига нея. По пътя, като върви, и пада пак от него, загубва се като човек, обаче след това пак се възстановява и получава това дарение. Това е вика на Дюрджовден. Гласиме се ние да идеме на ново село. Имали там животни или нещо, имали не знам що. Да идеме за обед на Дюрджовден. И като си одехме така, като си вървеме, братовчетката кажу се беше качила на едно магаре. И магаре си караме. И по едно време духна на спидичка, вика, братчетката падна от магарето. И вика, ох, мале, па аз си викам, демари, хората на война одат. Войници кажуват, падинат, они не викат, ох, а ти сега кажува, от магарето си паднала и вика, пискаш, ох, мале. И колко го кажувах, това вика, свърте една ветрушка и ме дигна. И викам, къде бе ли Ванга да те дигна? Я натам ме дигна по въздуха. Вила, взима ли Ванга, дига я нагоре и я пуска некъде колко километър по-далеч от чешмата, в една ливада. И къде ме е носила? Колко, но даже она го кажа от тая чешма между Ново село и Срумица, що има, от тая чешма доколко разстояние е носено така по въздуха. По едно време паднала е долу вече. Не ме знаят къде съм, знаят ме, че съм на Ново село, вика на обед видела. И тя горката сама. Тия двете изпашили се, бегат на село и на баща е. Тя имаше, беше на мащех. Искате майка почива, на мащеха беше. Тате, така с мен. Ванга, нема га, викрушка га дигна. Той чех се попарва, дика, къде сте там? Взима кора с него, поливаде. Почват да ме търсят. Тук е Ванга Чайнай, по-на Ванга Чайнай. И одат вече там на едно такова, едно овчарче. И вика това овчарче, кой търсите, бе? Абе, вика, търсиме тук, вика, едно девойче, ама вика, дали ти го намерим, не знам. В уния, вика, там дърми, кажува. В уния дърми има, вика, едно девойче паднало, от очите му кръв тече, а вика, оно плаче.
И одат вече, наждат до него там. Леля Ванга наждата там и я закарват. Вземе си от дома, а доктор това мама нищо няма. И са я оперирали германски лекари. Ми ведиха ви. За операция не ми е казала, може. Може, аз пък. Закарват, карат в Срумица и нейната баба вика и други казват така. Вие сте учени хора, не разбирате тия работи. Нас, старите, не е страх. И вика, другите хора и викат, може да е юдинско. Юдинско какво значи? От дявола? Да, от юдинско, да не е сгазила нещо направено или такова. Може да е юдинско. Дай тя откараме на планината и мало някакво езеро, без да се размръзнава цяло лето. Замръзнало? Замръзнало е, ама без... Ледо без да... И да я закарат там, защо? Какво ще правят там? Да, закарат, че ти кажа. И вика, дай да закараме. Взима, вика, нямаше тогава превози други. Взима една каруца, завияме с един чаршаф отдолу и един покров. Завияме тогава в тази каруца и викаме, карат нагоре. Откараваме, вика, там и ме пущия в езерото. Баба, вика, застанала от край за ми. Господи, Господи, остай ми го живо. Господи, Господи, остай ми го живо детето, за да остане живо. Остай ми го и вика така, продължи няколко време. Вика, баба ми една Леля имах. Друг, вика, нямах никой. По едно време изкараваме, вика, от това езеро. Пак ме завия, пак ме завия в каруцата и ме докара, вика, на... Село? На Срумица. Докараваме там, виждате. По едно време аз им казвам на баба и на Леля. Лело, бе, абе, към мен така и така дойде човек с бел кон, бе. Абе, как така дойде? Я така дойде, така ми кажа, ти ще станеш гледачка, ти казваш на всичките кой що ти се случи. Това Ванга ти го разказва? Ванга ми го разказва, аз отдекте го знам. Че е дошъл човека с белия кон? Да, тя ми го разказва и не само на мен, тя на много го разказваше това. Как и се е явил конник с бели дрехи, как е поставил табелка на шията и казал, че скоро ще почне войната, нали? Ти ще помагаш на хората да казваш за изчезналите синове, бащи, Табелката съпрузи. Аз за първи път от вас чувам за тази табелка. Не знам. Някакъв надпис ли имало на Да, имало е нещо написано, което тя е казвала, че не е знаела какво, но и поставил табелка. Така, този красив момък и някой казват, че това бил свети Йоан Златоуст. Други казват, че свети Йоан Кръстител бил. И вика, Леля, айде, ти като тая имало некова недобре. Вика, като нея почна да ми говориш. Аз ви го казвам, Лено, викате, вие, ако искате, не вервайте, ако искате, не ме вервайте. Тя като им го казва, че ще стане гледачка, тя помисли за луда. Да, тя мисли, че е луда. И по едно време вика, идват през войната, идва една наша комшика, синой, къде в войната, къде е бил и почват да се връща фронта. Млади сте, вие не знаете нищо, ние помним всичко. Като почват да се връщат, вика, и тази жена иде и вика, Ванде, Мари Ванде, кажи, Мари Ванде, нещо, що те е Бога научил. Моя син, вика, дали те да се върне или няма да се върне. Оди си спокойно дома, кажу, в 2 часа нощеска ти лопне на вратата. И вика, точно така стана. И по това едно нещо, вика, почнава да идват хората. Когато 1941 година има един Коста, тук от едно село Бело поле, от Благоевградско. Тогава беше горна джумая. Аз съм у Македония, още в Срумица съм. И много войници на нашия двор. И с същия глас само офицер дойде до мен и вика, кажи днеска тая държава, който ще обяви на големата Русия, та ще загуба войната. Той Коста и до днеска си е жив. И днеска вика, Ванже, помням тя думата, беше обед неделя, когато кажа, обяви, но ще загуба войната. Почва да гледа. Отива цар Борис при нея.
Това е истина ли за цар Борис, че наистина е ходил при нея? Ходил е, разбира се. Казвала ти го е лично, ти го знаеш от нея. За цар Борис, че е ходил при нея. Как да не? Това на всеки всички го знаят. Когато е била в Струмица, той е ходил там. И какво са си говорили? Никой не знае. Това са властни неща. Между двамата е съвсем друго. И така, тя вече тук идва в петеща къщичка, взиме тя. Поче на един, на двама да гледа и така, и дойде до това. Тая дарба е дадено не е вече как дига вихрушката горе, като са били на полето и като пада, тя ослепева. Господ едно иззима, обаче друго й дава. Кога за първ път открихте у вас тази способност да предвиждате, да познавате, да разговаряте с този глас, който чувате? Той глас си той. И сега си тук, и чат си тук, и утре си тук. На каква годишна възраст този глас за първ път? Към 18 години. На 18 години за първ път проговори. Проговори и ми говори години. И какво беше първото нещо, което той ви каза? Първата беше, когато почна той да говори, баш най-много силно заговори от 41 година, от март. Все ми говоря, все ми говоря, ще дойде време, ще има война, войната ще е така, ще държава, ще се обяви срещу държави, с железо ще мине, свет ще победи, ще загуби войната. Това все ми се говори, ама на мен не ми е ясно, защо, къде е война? Ние в Югославия нямаше война. Запад сбират много вежба, викаха сърбите, тук Запад свикат българите. Ама това кой? И после като дойде вече 6 април, 5 април беше събота след обед, 7 така на едно малко салонче. И той си също дойде и душевните ми очи го виде. Като ти как ме гледаш и другите така видях. Човек застана пред мене. Жих ли? Човек си застана. С ком. Човек застана и ми каза кой е, но няма да ви окажем кой е. Вика, аз съм еди кой си. Човек си застана и казва, слушай, ще ти кажа. Утре войната почва. Ти ще бидеш, ти казваш. Кой жив, кой умрял? Добре дошли в къщата музей на Леля Ванга. Изключително ми е приятно да ви посрещна тук, тъй като от 5 май 2008 година нейната къща е превърната в музей. И сега ще имате възможност да видите стаите, в които от 1947 година, когато е построена тази къща, е живяла Леля Ванга. Си съсед тук, живееш отсреща. Най-стария съсед. Аз съм на 85 години, ще завършам вече. Значи ти си бил тук, когато тя... Тя са млада булка тук дойде. Това е 43-та година. Слушай да ти кажа как е дойдела. Тя като се е прочула гледачка в Срумица и хората водят там, за да им гледа. И нейният мъж. И малият брат е дошъл на Катунци, там е имало събор. Имало е събор, не е ми трък на животни. Докарват овци, кози, докарва и там. И продава, що продава, взима си парите и си тръгва за Кранджирица, понеже тя не е от Петрич, в Кранджирица седели. И си тръгва в Кранджирица да иде той човек. Добре, ама оди додека ти оди, срещат го двама души, убиват го този човек там. За парите? За парите, взимат му парите и коня го пускат да сиде сам на Кранджирица. И коня си оди сам там. И той, нейният мъж, отива да видим, що ти му каже Леля Ванга. Нейният девер го убиват и по този повод да каже Леля Ванга кой е убийца. Това е 43-та година, нали? И така става, че се оженват. Брат отива там да пита кой е убиеца. И си идва с млада булка, Митко. И тя му казва така, бре, Митко,
Ти си годен, бре. Да, годен съм. Какво значи годен? Че е имал общо с друга жена. Че е сгоден. Че е сгоден, така. Сгоден си за някоя друга жена. Така. Вика, да, сгоден съм. Ти си късмет на мен, бре. Така му го каза директно. Така си му каза. Ще се жениме. Да. Ти си късмет на мене, бре. Вика, тя оставиш, вика, другата жена, мен ти ме вземеш, да знаеш, кажава. И ти, този човек ходи, остава неговата любовница, годиница, що е била, остава. И днеска така, утре така, се залажва и се оженя за Леванка. Разкажете ли отново за съпруга си? Що да разказвам? Той си беше един кротък човек. Той дойде при вас в Струмица? В Струмица дойде, там ми каза гласа, ето мъжоте. Вие казахте ли това веднага? Не. После цяла година мина. И после пак как се каза, така и така се стана. И накрая друга приятелка, Дуго Петриша му кажа така. И той каза, там мен няма да ме вземе, аз съм сиромах. И после майка му кажала, тая мома е светица, там може ли да се жене, как може? И по едно време вече почват да живеят в Петрич, понеже на този брат, що е бил убит, парцело е бил на негово име писан. Лелевангия, така ще да кажа. И той взима, пристроил си там колко кавчичка ти си направи и ти останат там да живее. Той си я строи, Митко. Не, мъжчета. Стара на двора. Имаше стара слупена къщичка. Той я направи самичък. Тя дойде млада вулка тук, на нашата улица. А вие знаехте ли, че тя вече има способности, че... Не, разбира се, да. Заповядайте най-напред в молитвената стая. Това е стаята, в която всяка сутрин и вечер е влизала и се е молила. Тя всяка сутрин ставаше и влизаше в нея и се осумотяваше там в тая стаечка. Разбираш? Когато тук първата в ляво стаечка. Още като влезеш, веднага в ляво има една, ще я видиш. И се осамотява там, никой не влиза. И след в десно е кухнята и там седахме. Като се осамотява, никой не знае вътре какво се случва? Не. Тя си влизаше и се молеше. Нали? Тя си беше много набожена. Знаеше всички църковни такива... молитви. Всичко. И кога отиваше в стаечка там да се моли на тая икона чудотворната, да ти казвам, запаля си кандилцето и си седне и си зареждаше она с енергия. И живеят там, колко живеят. Вече по едно време мъжа се пропива. Ходи, вика, взима цяла бутилка мастика и изпива. И аз пак му кажа, Митко, бре, вулкан ти изригни от теб, бре, Митко, не пий толкова, бре, Митко. Имаше една нейна комшика, стана от десна страна, както е така, Зидо, от десна страна. Тя беше винаги към нея. И тя вика, какво, Ванди, какво вулкан ти изригне? Пази Боже да не го видиш там. Да пази Господ да не го видиш. Оти, ако го видиш, и ти се оплашиш. Защо не е имала деца? Удобно ли да те попитам? Тази тема може ли да я коментираме? Сама питала защо е имала деца. Аз ви казах защо. 20 години мъж водих, обаче аз мъж не разбрах. Значи не е имала отношения с съпруга. Да. Били са като приятели, без да са били в интимни... 20 години, кажа, минаха. 20 години, не е една. Тя като оплакване ли го е споделила това нещо? Че и тежи? Тежало ли е това нещо? Как не е тежало? Тежало е, обаче... Как беше? Що беше? Това ми казваше, това ми казва. Те не са живяли като мъж. Не са живяли? Не. Тя въобще не е имала никога пълномощие с никога? Те само се съжени, те бяха законни съпрузи само. И защо? Едно такова съжителство, което... За какво се дължеше това, че... Не мога да ви кажа, някак си... Тя разказа как, например, да речем, изликувала от... Да, тя не го прие като съпруг, нито той не е като съпруг, като другак. Не общуваха помежду си. Не. Не знам.
Той казваше, че изобщо понекога си приказвахме, да аз не смея да се докосна до нея. Или тя обратното. Да. Какво е? Тя е съвсем отделен човек, не знам. И тя самата, пък и тя не го прие като съпруг. Иначе живееха заедно, всичко им общо, нали? Живееха ли се в мир? Не живееха, но после като когато почнем той много да пие, вече почна да... Той не скиташ ли с чужди жени? Не, той не е имал тия качества. Той беше един скромен човек и така, просто напоследък вече заприлича на отшелник. Затвори се в себе си, разделиха се и кухните, тя оттатък една кухничка, да. Не, иначе готвиха заедно, обаче той взима оттатък да си направиш, тя в другата стая, той спи в едната стая, тя в другата и така. Това е спалнята, на която е спяла, когато къщата бе отворена. Това е спалнята и всичко, което виждате, дори и бялото покривало върху спалнята, е от нейно време. Тук виждам телефон, който... Работил ли е този телефон? Нейният телефон ли е това? Да. Във всяка стая има телефони и радиоточки. Защо? Защото тя обичала да разговаря по телефона, непрекъснато се е търсили и най-вече обичала е да е информирана, искала да знае какво става в страната, какво става по света. Затова и навсякъде, във всяка стая има радиоточки. Пита за майка ти. Къде е майка ти? Ало? Кажи, Стояне! Не, защо? Остави, моля ти се сега. Мранче, остави сега. В тази стая мога да ви покажа пълтото и жилетката, които са изложени тук. Те са една малка част от това, което тя е изплела при живе. Знаете, че тя се научава да плете, да бродира, да свири на пияно, а също така учи и Брайловата азбука, когато постъпва в Дома за слепи хора в град Земун. Учих ти Брайлово писмо в кой град? Брайлово учих в Земун. Земун. 3 години, 4 учих. Служите ли си с него или не вече? Служих се, тогава сега не можем вече. Айде съм забравила, тогава съм си служила, има пражка табли, има английски табли. Да. Ама но, не трябва нека да не малко... говорим по тези въпроси, а да говорим за вас. За мен не ми се говори това. Лекари идваха. Други. Един лекар седи и аз съм видяла. Там Лелеванди през това време гледа. А па аз съм оттатък, къде са цветята, там къщата къде е, аз седя да ти ви кажа, аз съм отзад. И да важда един лекар и седнува на пейката. Даже и пейката си стои там, са служили. И когато приключи Леванга гледането, той влиза при нея. И тя му вика: ти, бре, за какво си дошъл? Да ми отваряте главата? Отворете си първо вашата глава. Тогава и да видите там какво има. Моята глава не може да отворите. Направо, без да й даде въпрос. Той защо шел, защо не. А тя направо го засече, вика: за какво си дошъл, бре? На мен главата да ми отваряте? На малка съм, докторе, разбери ме. И как ще ме разберете, как не? Но мозъка ми работи и нощи, и дене. И страх не мене в живота, аз страх не знам. Може от някои живи хора така да ми дойде един страх, може мене да му убие, може да направи, може всичко така минава през акъла. Но така, като как се борят от тъмнината, от духове, от гробища, от мъртви. Мъртвите говорят ли? Виж като ти говори тук, вика, моята дъщеря смия така и не. Гласът ли говори за тях или те сами ти говорят? Сами ти да ти че говорят, а той си стои зад до мене. Самите мъртви говорят. Самите мъртви говорят. А не е гласът да говори заради тях. Гласът говори, когато е нужно, когато не знаят. Когато те не знаят какво да кажат. Не е да кажат. Да кажем сега, ти идваш за синоти не го знаеш къде е. Да. Той ми казва, кажи, той е умрял. Направо казва, кажи, умрял. А аз трябва да кажем па как умре. Умрела ме, па може, па жив е, па да умре пред мене, и аз ще кажем по заобиколен начин. А така, когато си идват живите за мъртвите свет, я човеко дойде и вика, я кажи за змията. Тебе на време, като те хапнеше змия, помниш ли? Помня, Лелю Ванге. Не плаче. Ти как помниш? Детенство го бех сложила тогава в една колиба на полето и зависа в пеленки. И той се разплака и аз отидох да го видя, да го накърма.
и като влизам в колибата, змията отгоре, през слънчогледа, така се вие и съска над детето. И аз... Олга, как е? И аз ми стана мъчно да не падне змията при него, да му изпие очите от кърмата, нали? Тъй съм чувала... Една минута е било време. Да. Хващам аз леглото и го изтеглям до вратите, вземам детето и падам пред колибата в несвес. И тогава дойдоха мъже, там имаше други, но змията не можа да убият, тя се скрива слънчогледа в покрива и изчезна змията. Надолу се уби се змията. Да. Да. Аз цял лаза пред мене, това да иде, вика. Чакай, вика. Татко ти говоря. Той е починал, а? Да. Ето бащата, как застана. Я човека дойде и вика, я каже за змията. И змията пред мен тук дойде и така се изпърви като къмшик змията. Да. Вие видяхте и змията? Змията си дойде пред мене. Да. А когато се касае за загубени предмети, тях също ли ги виждате или само гласа съобщава? Също и виждам къде са, но къде трябва да казвам, къде не. Викам, не е моя работа, я милицията, където се трябва. Да. Това е кухнята, в която Леля Ванга е приготвила гозбите си. Както знаете, тя е била добра кулинарка и обичала да готви много често сама. Никога не се е хранила сама. Винаги е имало човек до нея. Тя не е обичала да се храни сама. И е канила кога Леля Витка, кога хората, които са били нейните близки тук в къщата, не е сядала. Винаги е деляла храната с някой. И така приятно беше да дойдат хора да приказват така коментари, случки, майтапи. Майтап беше голям. Вземеше малко ментичка. Тук имаше ръководител беше Ката Чепкънова. Тега по малко менти да разиграем, она танцуваха с нея, обичаше да танцува на хорото. Став, че ти знаеш. И играеме с нея. Аз не може да играя. Хоро тук на двора ли играят? Вътре, на двора не. Вътре да няма свидетели. Това си е вътрешна сватба. Тесен кръг. Много сме се смяли, много не ли иска да знаете. Ти сега тия баби тук ще знаят. Говори, Олга, за... Кога прихме къща, я наприхме и правим освет. И поканим се всичките комши и дойде и Леванга, ма седи много хубав пенюар. И Славче вика, бре, Леванге, като някоя дама от Шанхай си, и она така се развърте да се види пенюара. И там ядохме, пихме и на сутринта Славчо идва при нея, она на тъжена. Леванге, бе, защо си на тъжена? Славчо, ти с нощи, що ми каза, че съм дама от Шанхай, ама нали си нямам очички да се вида? А диагнозата, гласът ли се оставя? Или самата вие просто виждате, така се каже, каква е болестта и познавате диагноза? Не, това като дойде болния, той се открива и го гледам, те го боли и що е. Я го на първо левата страна, после десната страна. Ето ги. Още оттам, като го видам и говоря моята глава, той ще идва е болен от Паркинсон. Кой доктор го гледа? Последния, кой е познал е този с очилата. Браво, докторе. Що кажа? Ами, когато го изписаха, нищо не ми обясниха. Не, да си лечи, я го предвидя, Защо да не кажеш? Защо го говори? Еди, кой си лекар ще помогне. Да. Жени, които са без деца. Я идете на този лекар. Вие виждахте ли ме мен? Не. Не сте ме виждали? До днес аз не го познавам. Много доктори знам, а не ги познавам. Но много лекари споменавам имената, но да ме питаш кой. Те явяват ли са както другите живи хора? И он достанава някой си от лекарите и да ги видим, защото не ги познавам. Така ми стои фигура само, но казва, това, който ми говори, вика, в този град, в това место да отида. Няма страшно. Ще здравея. Искам Пловдив, момче. Пловдивски лекар да те види. Невролог да те види. Искат да ден натиснат нерв, това ли го дават? А той, който трябва, който ще умре, вика. Не, ама аз не може да му кажем, па не. Па не ли ти умре тука? Па не ли вие лекарите казвате кораж? А вие казвате ли веднага, че умреш ти? Не може да кажеш. Те би има много, защото да те лекуват, но ако си търпиш, гледаш болна душа дома, па се завърте към медицината, но ти и аз да си знаеме, края за вас е лош. А когато падам в транс, не знам тогава какво става. Аз чувствам, че паднам в транс.
Какви именно неща ти показва, че изпадне в транс? Като падна в транс, първо почувствам го в езика. Какво точно? Така, притиснеме, да отежаваме и мозъка и не знам. Добре, вие всъщност вие наблюдавате. Какво точно тогава вие наблюдавате у нея? То се във връзка с нещо се случва този транс. Има нещо определено, което трябва да се предскаже. Много случки от събитията в Чехия до най-скоро станаха. Нали? Тя точно в транс ги предсказва. Може ли това да разкажете? Какво точно тя казва? Точно тя така казва, че в най-скоро време ще настъпи война в Чехия. И нещо ми казва, аз дойдех! Като се завъртех така и аз няма на къде. Вика, аз дойдех! Като кажа, аз дойдех и не знам, що стана вече. И сестра ми така вика, леко се служи на земята, падна. И казала така, помнете прага какво ще стане. А другите събития, които са големите. Когато 1941 година има един Коста, тук от едно село Бело поле, от Благоевградско. Тогава беше Горна Джумая. Аз съм у Македония, още в Струмица съм. И много войници на нашия двор. И с същия глас само офицер дойде до мен и вика, кажи днеска тая държава, който ще обяви на големата Русия, та ще загуби войната. Той Коста и до днеска си е жив. И днеска вика, Ванже, помням тя думата, беше обед неделя, когато кажа, обяви, но ще загуби войната. Сега се намираме в битовата стая, стаичката, в която през годините е приемала хората. Тук в тази стая хората са идвали всеки от тук влизат, така ли? Да, точно така, от тук. Къде сте ли? Вас кой го записа така да влезе? Преди един месец. Преди една година сме записали. Не викай силно, не викай, слушам да. Това е нейното любимо място, да. Така си е запазено. Това миндер ли се казва? Да. Сяда тук от тази страна до прозореца. Да. И тази масичка, може би хората тук слагали захарта, която да, на масата, която виждате, имало е малко по-висока маса. На масата са слагали захарта и тук хората са сядали на стола, който е стоял тук, тъй като тази врата е била затворена и хората не са имали достъп към жилищната част на къщата. И тук в тази маничка стая са разглеждани хилядите човешки съдби. Ги да продаде се за пари, бре, затън човек ти, бре. За пари се продадехте, бре, за работа се продадехте, за тия пусти мебели, за тия пусти апартаменти, за тия пусти леки коли, пусти да са. Градата имаше тя болката и беше на градата. Болест на гърдата, така ли? Болест таква, болест, ракова болест. Не го знаете това? Не. Тя се починава от ракова болест. Ванга. На нея под гърдите. Абе, вие много правилно сте се насочили, за да дойдете при мен, че много работи. Има тия години, що по-пишем да ви кажа. Най-напред, Лелеванга беше гръдъса, така имаше градина. Най-напред и излезна под гърдите, все едно е запарено. Нали разбираш? Зачервяване, така. Това зачервяване дойде доктор Стоянов от Петришката болница. Жена му се казва Загорка, тя е по такова акушерка. И двамата идва, цял месец идва. Де това ти направят, де друго. Поправа, чистия, не знам, що прия. Не можа да го откачат. И по едно време, аз като къпа така, понеже къпа и викаме, виждаме тук на гърдата. На градата и виждам, как да ти кажа, едно такова черно листенце. Като това как е черно листенце, така на градата тук. И то беше от девата сред. Лелеванга, бе.
Абе, той нишан, боли ли те теб? Вика, не. Оти вид. Питам те. Дали е от рождение, викам, или не? Не, вика, не ме боли. Не ме боли, а това си е работило отвътре. Рака е бил дълги години вътре. Дълги години. Та аз там додека бех 7-8 години и сетне бе ти излезе това на... Листо черно. Така, това черно листо. Рана се отвори. Дава ми вносни лекарства. Вносни лекарства, какви лекарства вносни ти ми дадат? А той е главният лекар в София на раковото отделение. Как се казваш? Главният лекар на... Не го знам на ракова болница, как се казва човека. Там сте ходили на преглед, така ли? Абе, той идва при нея всичките, бе. При нея идва, там гледа, пусти и той казваше така, Ванде, много ти се моля. Ела за една седмица при нас в нашата болница. Ако не даваш да го оперираме, ние с принцовете гледаме да го махнем това. Не мога да го кажа как се прекарваше, понеже съм извитряла вече аз от това. А тя не е искала да отиде в болница? Тя не иска. Защо? Казва ли ти защо? Не искам. В болница не искам. Не искам, кажу, ни операция, ни нищо. Леванди с принцовците го махнат, не знам що, частни лекари, давай мехлеми и други работи. Обаче... Рака си е останал. Рака си е останал. И колко години е била тя? Значи много дълго време се е борила с този рак. Много дълго време. 7-8 10 години най-малко. 10 години на 84 години почина. И тя 10 години болна, пък помага на другите хора да ги лекува. Она 2 години, що беше най-много болна, помага. Та предишните години уж... А много хора си мислят, че тя е починала от правомора с хората. Не е верно от правомора. Не е верно, нали бе там, нали... Двете замръквахме, двете останаваме. Не е верно от правомора. Правомора, може да се каже, че е правомора, обаче в групите имаше един такъв момент. До сутрин гледаше до обед. След обед към 4 часа тя пати вземе 10 човека, само и само да се сберат пари за църквата. За нейната църква на рупите. Да. Много хора казват, че тя не я харесвала тази църква и че не я... Не я харесваше, ама така остана. Защо? Кое ни хареса? Отде да знам. Само вика, времето ти покаже. Тя така го казваше. Времето ти покаже, бъдете спокойни, времето ти покаже. Ти знаеш ли дека беше почнена църквата? Къде? Църквата беше почнена в парко, като одиш към мосто, от горна страна така. Там 2 коча се заклая, темел се копа, 3 души попове дойдя пея на темелите. И като дойдя тия Вълчев, Владо един друг, кои бяха тия начала. Аз съм я забравила, От нейната фундация? Или други хора, странични? От нейната фундация. И те преместиха църквата на друго място? Да, и те като дойдеха, тук е близо до канало. А това беше налеено с бетон, с всичко беше налеено, основите да е налеено там. Там, където тя посочва? Да. И той премества на другото място? И тя премества зад мост оттатък. Сетне копаха, много дълбоко копаха тази черква, запълваха, не знам що приха, не знам що и она се съгласи жената. Тая случка ние сме взимали за калинейката. И идва един служител от МВР, служител и дава захарта. Тя как е в одеялото, слага и захарта в ръцето. И тя като взима захарта е перана така и вика, как не бе грех, кажу, аз душа бера, а вие захар ми носите. Не е ли греота това, не е ли срамота? Шепка му, не може да го каже така, че... И сетне ние двамата с прокурора откарахме до правителствената болница. И тя, като беше толкова тежко болна, и ние си викаме, че тя няма да остане жива. Като ми хвана ръката така,
ръката на стискане. Нямаш си на представа. До Благоевград на мен ръката ми стана синя. И аз си викам, бре, тая Лелеванга, ние викаме, че няма да остане жива. Обаче тя, щом има таква сила, тя ще остане жива. И викаме си, че жива ще остане. До кога? В събота откараме, в неделя дойде ми заповед, че е починала. За една неделя. От събота до неделя. Рожденият ден на Лелеванга е 3 октомври. И не ме се обажда от рупите, аз скоро бех. И като ти ела, утре да рупите се разшеташ малко. И към Лелеванга, скоро бех, сега да не те притеснява. Къде ще ке пукнеш, нали? Да. И аз дъгам четири да рупите, си малко тук влакчета, полека. Тогава ходих леко. И пеша малко, като ти близичко. Да. И да влезах. Хора чакат. И вика. Ти с нощи кажат, жати, къде ма ганева, я видели и лъжат. Айде, Мари, я сега да ви шлопа на вратата. И аз влизам. Видели ви, аз съм Ванга? Ама смех падна. Добър ден. И вика, а ти ще седи малко сега. Тя не ми каза, че има рожден ден. Аз одех като нормален. Сега ке починеш малко. Аз си говоря на македонски. Ке вземеш метлата, той двор отдолу, там къде е къща, вие не сте видели, ма ще видите. В неделя има, вика, Иван Славко беше кум на някакви млади негови. Той гледаш, що направи, вика, двор. Една го замете, вика, ама нищо не е преди. Ти, добре. И аз. От край до край. Всяки има къщичка там, къде посреща гостите ми. Тая на чам. Седнахме там. Сега ке видиш какви хора ке дойдат. Какви Калмано? Ке видиш. И по това време говори, опа, черните мерцедеси, перденците пристигат. И аз си казвам, що ки имаш ти тук? Аз ще си бегам. Дек видиш? Ке бегаш. Сега ке видиш само. Почнаха да излизат. Еди кой си. Кажи да, кои са тия? Еди кой си. Политици, четвъртите голями торти. Па някой бая, па шишета. Нали, празден си, да рожден ден. Ми вика на мен, днеска ми е истински рожден ден. До година нема да ми има. Кой? И аз викам, стига твоите мабет. Абе ти ке видиш, ама аз как ида. Значи тя на рождения си ден каза, че това е последния рожден ден. Всичко си предвиждаше, всичко си знаеше, Господ. Знаеше, че ще умре. Аз съм казала, такова нещо не мога да се напомня. Сега викам, менки ме дигнат за София. Ти отдека знаеш? А ти живе, радва ли ме, сестро? Всичко си виждам, бе. Колко е била права, викам някой път. И дойдоха на другия ден. Се за мене. Вика, дай да си взем довиждане. Какво викам, Калмано довиждане? Абе, вика сега. Заминаха и това си беше последното. Ето, че на нея всичко се е казвало. Само, че не е Бог. Светица да е малко, разберете, хора. Това беше финалът на нашия проект за Ванга. Постарахме се да го направим колкото обективен, толкова и с любов. През цялото време в ушите ми звучаха думите на една нейна съседка. Тя е между нас. Тя всичко вижда, всичко чува. Такава е Ванга. Мир на праха й. Ve